Музиката е една дълбока сфера на битието. Онези, които са я създали, са били велики, разумни същества. Ние ги познаваме под общото име ангели. Когато в зорите на живота ангелите се събудили на небето, те започнали да пеят. А когато запели, светът започнал да се създава. Ангелите, които разбират божествените закони, са създали Вселената под върховното ръководство на Божествения дух. И те са изразили той величествено творчество в музиката. Ето защо в музиката са скрити великите закони на мирозданието. Те са закони на творческия дух на битието. Божественият дух работи музикално. И може да се каже, че музиката, в която звучи хармонията на числата, е материализирано движение на духа. Приятели, скъпи гости, добре дошли на този концерт, на който ще се опитаме да пресъздадем чрез езика на музиката идейните образи на Словото, вложени в музикалното творчество на учителя и неговите ученици. Ще открият концерта домакините, вокална група Лудогорски добротворци. Групата се оформя от силното желание на участващите да изпълнят песните на учителя и неговите ученици. Групата има свои авторски песни, събрани в издадена песнярка. За нейното по-професионално звучение ще съдействат Диляна Данаилова и Ясен Даскалов, цигулка и ръководители на групата. Венцислав Георгиев, блокфлейта, и Валентин Стоянов, китара. Ще изпълнят песните "Докато дишам живея", музика и текст Марин Камбуров; "Божествена дъга", музика и текст Диляна Драгомирова; "Красота без доброта", музика и текст Марин Камбуров; "Що е същността", музика и текст Марин Камбуров; "Ханизе", текст учителя Бейнса Дуно, музика Ясен Даскалов, аранжимент Ясен Даскалов и Иво Бонев. Oh,
Истина
Музиката, като възпитателно средство, не трябва да се отделя от същинския живот. Нейните трептения влизат в живота. Човек трябва да бъде музикален в мисълта си. В чувствата има един трепет. Той свещеното. То е музика. Всеки от нас трябва да пее. Ако не гласно, поне на ум. И да нямаш хубав глас. Пей. Човек, който не може да владее своя ларингс, не може да създаде характер в себе си. Вокална група Дъга ще изпълни песни от Маргарита Кънчева. Ето нейното послание към вас. Здравейте, приятели! Казвам се Маргарита Кънчева. Пиша стихове от вече почти 30 години. По-късно се появи и песенно творчество. Имам издадени 3 стихосбирки. Последната стихосбирка е "Тя България" се казва. Всички песни, които небето ми е дарило. С приятелите от хор Дъга ще ви изпеем няколко от тези песни, а именно "Песен за слънцето", "Кажи ми, Господи", "Господи, ти си вечен",
И преди да зазвучи песента "Тя България се казва", ще чуем авторката на песните в изпълнение на стихотворението "И поклон пред теб". Господи,
Преди да прозвучи последната песен от изпълнението на вокална група Дъга, ще чуем авторката на песните Маргарита Кънчева в изпълнение на нейното стихотворение "Поклон пред теб". По вдъхновение това стихотворение го смених с едно друго, което в последния момент така ми се подаде отгоре. Стани, Българио! Българио, защо им позволяваш да те поставят все на колене? Защо достоинството си поверяваш на нищи духом с каменно сърце? Достатъчно нещастници не те ли мляха, не ти ли късаха телото къс по къс? Сега защо си толкова сплаха да им прекъснеш пътната си връв? Защото тези смазните муцуни, които лицемерно ти мълвят, че всичко биха дали на света да стане животът в тебе като в райски кът, те същите за грошовете подариха на хищници с дебели вратове. Те същите народа подчиниха за хляб насъщен да прегъва колене. Дори не знаят колко си велика и колко милостиво ги търпиш, да ти погазват племето, езика, какво ли толкова си им дължиш. Сега, Българио, дошло е време да си изправиш лъвската снага и от изконното си чисто семе да ни дадеш водачи с нови имена. Най-после да запеем "Мила Родино", без цветове, религии, борби, и няма нужда да си на Балканите Швейцария. Ти, майчица България, си остани. За България е последната песен. Тя България се казва. Стихосбирката с тези песни е там в края. Който желае, може да си вземе. Въздух,
Учителят Бейнса Доно казва: мислещото музикално сърце на човека сега се устройва. Няма да ви говоря за музиката като изкуство, това е външната страна, но за музиката като проява в живота. Не можеш да съхраниш великото в живота без музика. Не можеш да служиш на Бога, ако не почнеш да мислиш. Не можеш да мислиш, ако не си музикален. Бог е една основа, на която трябва да градим живота си. А сега, мили гости, ще се насладим на струнен квартет с участници Диляна Данаилова цигулка, Ясен Дъскалов цигулка, Равена Неделчева виола и Петрана Стоянова виолончело. Ще чуем следните произведения от учителя: Благословен Господ, Киямет Зену, Марш на светлите сили и Изгрява слънцето.
Учителят още казва: музиката не е чувство, а дарба от Бога. И през музиката трябва да минат всички сили, които има човешката душа, за да се уравновесят. Ангелите идват отгоре с песни. Те пеят. Тази песен, която те са пели, когато е идвал Христос на земята, разлюлява целия свят и досега. Ще чуете сега следните песни от Учителя. Песен на зората, Добър ден, Зов на планината, Милосърдието, музика Атанас Ковачев и текст Стоян Русев, Стани, стани. Ще ви представят и песни от творчеството на Жела Николова, която е една от участничките в групата. Безценни са словата ти и Божествена симфония.
Учителят още казва: ще пееш със сърцето си, ще пееш с ума си, с душата си и с духа си. Ето един прекрасен квартет. Душата е сопран, духът бас, умът тенор, сърцето алт. Вече имахте удоволствието да ги чуете, но сега официално ви представяме хор Вдъхновение, град Варна, с ръководител Иво Бонев. Хор Вдъхновение от Варна е създаден през ноември 2017 година. Идеята за това е вдъхновение дошло от лекциите на общия окултен клас втора година, където учителя говори предимно за музиката и пеенето. Само 40 дни след раждането си, хорът има своя първи концерт. Следват множество прояви на различни сцени в страната. Диригент на хора е Иво Бонев. Той е автор на обработките, както и на множество нови песни в духа на музиката на учителя. Сега за вас те ще изпълнят "Тебе поем", песен на бащата на учителя Константин Дъновски. "Истината крепи свободата", музика Иво Бонев. "Изпълни ни с твоя мир", музика Иво Бонев. "Свещени имена", музика Иво Бонев. И заедно с група Дъга ще изпълнят песните "Да се прослави Бог", по музика на Стоян Димитров, "Вяра светла" и "Милост благост", по текст и музика на учителя, и "Мир, Господи просим", музика Иво Бонев. Мир
Формулата на брасото, музика на варненския музикант Стоян Димитров.
Отче, на всичката пълнота, в името на Твоята любов, изпълни ни с благия си дух и изпълни сърцата ни с Твоят мир. Сега нещо трябва да обясним. Песента "Свещени имена" е върху една абревиатура Йод-Хей, Вав-Хей, което са началните букви на името на Бог Отец в Стария Завет, Йехова или Яхве. Еврейското произнасяне на тези букви Йод-Хей, Вав-Хей е прието да се употребява като молитва и учителят препоръчал това нещо, както и да се казва името на Исус Христос. И в тази песен сме използвали Йод-Хей, Вав-Хей и името на Исус Христос на еврейски, а после на латински и на гръцки, което е равно на български. На гръцки и на български едно и също. И така да възпеем Божиите имена.
Днес ще завършим нашия концерт с общо изпълнение на всички участници до сега, а също така и с ваше участие гостите в залата. Ще изпеем заедно следните песни: Братство, единство и Химн на великата душа. Живот
нашият концерт завърши. Благодарим за хубавата публика. Продължаваме програмата на Челин.